Добро утро, приятели! На нашата биоградина. Днес сме понеделник, датата е 23-ти. Станали сме рано. В 5 часа за кой ли път. И какво успяхме да свършим за миналата седмица? Тоест за неделята, понеже събота бяхме дежурни в Сереза. Пооплевихме салатите и черито. Започна да се показва плантацията от чери. Грудата на моето мило. Тази седмица ще оплевим и лука, за да може да се покаже и другото чери и съответно да го извадим, че вече му е време. Махнахме гръха, фрезовахме и засадихме пипер, бадладжан и остава още малко за другата седмица. Това са нашите краставички крокодилки, които ще отглеждаме за първа година. Тази година ще заделим и семи, за да може до година пак да се засадим. Съответно, който иска, също и ще подарим семи. И така, нашите ягодки вече се правят бебета, за да може да има още повече ягоди за до година. Така, в момента се засенчваме част от разсада, за да може да го предпазим от жегите. Да, тази седмица го дават близо 40 градуса. Да. Не, че няма да издържи, общо взето. Ще издържи. Той е издържал и на много по-големи жеги, но и на много голям студ. Да. Няма смисъл да го тормозим. Но, как беше страхово запази? Точно така. Почти до края. И да, малко ще го опаним. Но, какво правиш? Ами, подготвям чубрица за една дама, която писа, че иска чубрица, понеже ние бяхме казали, че подаряваме чубрица, домати. Съответно, с него приключихме, но пък имаме още чубрица. Така е.